Благодаря за интереса, който показвате към тази пресконференция на ЦСКА 1948. За тези, които не се познаваме, се казвам Ивайло Мишев. Член съм на управителния съвет на сдружението, член съм на съвет на директорите на футболния клуб. Искам да представя днескашните гости, с които ще имаме възможност да отговаряме на вашите въпроси. Значи от моята лява страна, Добрин Гьонов, нови оперативен директор в ЦСКА, за който ще стане малко по-късно, по-подробно ще дадем информация. Никола Газдов, член на управителния съвет на сдружението, който в момента е упълномощен от генерал Иван Мечков, да го представлява, тъй като господин генерал е с влошено здраве и не се знае, що са за известно време. От дясна страна е Валентин Илиев, старши треньор на футболния отбор, и Калоян Стефанов, капитан на футболния отбор. Така че това от мен, от тук нататък сме готови за въпроси или за нещо друго. Значи целта на пресконференцията е да представим новия оперативен директор Добрин Гьонов, който ще каже няколко думи и да се запознаете с подготовката на отбора и целите за отбора през втория полусезон в областна група и оттам нататък какви са нашите виждания за развитието на футболния отбор. По този въпрос всички да присъстват, всички ще вземем отношение, така че това, което вас ви интересува, нали, да не мине като някакъв отчет и вие после да зададете въпроси, предлагам да мине като някакъв разговор, това, което вие считате за необходимо да зададете въпроса. Аз първо ще дам думата на Добрин Гьонов да се представи. Преди да започне Добрин, искам аз да кажа само две думи. Никола Газдов съм аз, правителен съвет на сдружението. Бихме искали да изкажем своите съболезнования към семейството на Асен, вашия колега и наш приятел, който беше член в клуба. Също и се надяваме да намерят сили неговите близки да преодолеят тази огромна загуба на нас всички. Не е много тежко, той беше страхотен, усмихнат, млад човек. И ние няма да го забравим. Здравейте на всички. Чувате ли ме? Чуваме се. Здравейте на всички. Името ми е Добрин Гьонов. Преди известно време бях с мен се свързал управителния съвет на клуба с идеята да ми предложа да стана оперативен директор. За мен това беше една голяма чест, тъй като според мен това е един феноменален проект, отбор на феновете, отбор, който иска да върне футбола на феновете. Феновете са съсобственици, те контролират, те взимат решенията и отбора, който е създаден от тези фенове, са избрали 7 човека, които да бъдат управителен съвет, които пък след известно време решават да гласуват доверие на мен, да ръководя процесите в клуба. Нямаше как да ме приема. Това е едно голямо предизвикателство за мен. И мисля, че с работата ми, с нещата и идеите, които имам, се надявам да привлека колкото се може повече фенове, които да разберат, че като си фен на този клуб, можеш да бъдеш и собственик, можеш да имаш право на глас. Ти имаш абсолютно същия глас, какъвто има всеки един член на клуба. И може да участва активно в ръководенето на клуба. Съответно, веднага изградих един екип, с който ще работя. Абсолютно всички веднага откликнаха на моята покана. Като целта ни е да увеличим първо броя на хората, както вече казах. И един ден се надявам, че този клуб би могъл да има и над 10 000 собственика и да бъде моделите, каквито имат Барса, каквито имат Реал и така нататък. Имам стратегия за развитието, като в нея са заложени два приоритета. Първият приоритет е изграждане на отбор, който всяка година да печели промоция за следващата група, до достигането до един момент на горене на шампионска титла и евротурнир. За това е нужна страхотна организация да се създаде от сега и независимо, че по стечение обстоятелствата играем в А-окръжна група, ние трябва да създадем от днес организация наравно на водещите отбори във Висшата лига,
та даже и по-добра. Мисля, че на този етап отбора се развива страхотно. Сами виждате от резултатите през първия дял на сезона. Опитваме си организацията и в момента да я подобрим още. И с много труд се надяваме да го постигнем. Тук искам да заявя нещо много открито и много важно. Нашата цел е да върнем футбола на феновете. Ние няма да влизаме в уреждане на мача. Няма да влизаме в уреждане на играчи от чужди отбори. Няма да влизаме в уреждане на съдии. Ще се стрема да имам отлична комуникация с Българския футболен съюз и с всички институции. По отношение на втория ми приоритет, имаме много работа по изграждането на ДЮШ, за които имаме планове и програма, които се надявам в близко бъдеще да успеем да ви дадем и конкретни резултати. Това от мене. Ако имате някакви въпроси, сега или да дам думата на Валю, вие председател. Предлагам само още някакви думи да кажа аз за сдружението и да преминем към треньора Валентин Илиев и към капитана Калуян, за да може да чуете малко повече с техническата част. Първо чухте вече по темата за собствеността. Този клуб е 100% собственост на Кремлица. Това е много. Ние не сме юридически свързани с ЦСКА, не сме юридически свързани с Ловеч, нито с Етрополе. Ние сме нов клуб и искаме да се преборим за доверието на нашите привърженици. Това, което предлагаме, е всеки ЦСКА да стане със собственик. Това, което каза и Добър. Всеки армеец може да притежава част от клуба. И ние всички до един тук сме ЦСКА-ри от деца. Всеки от нас, от ръководството, през членовете и спортно-техническото ръководство до отбора, сме армейци. Три четвърти от футболистите в нашия клуб са юноши на ЦСКА, на автентичния ЦСКА. Нашите цели, Добре ги заяви ясно, да върнем футбола на хората. Ние искаме да докажем, че България може да има успешен клуб, който е собственост на феновете. И призовавам феновете на другите отбори да не гледат как футбол се разкапва пред очите им и техните клубове загиват, да не разчитат кметовете по села и паланки и да им помагат да се организират и да направят това, което правим ние. Видяхте в Румъния, феновете на Стяла копират нашия модел. Ще има и повече новини по тази линия малко по-късно. Да. Готови сме да отговаряме на други въпроси. Имаше последните новини, писания по медиите, за теми свързани с бази и така нататък, но основното тук е, че няма нищо официално. Ние не можем да кажем какво точно ще се случва. Следиме с любопитство, какви неща се циркулират и тиражират из медиите, но в момента няма как да вземем отношение в детайл, защото чакаме държавата и институциите да обявят дати и условия за тръжни процедури. Но разбира се, армията е нашия дом. Ние следим внимателно, като всички се кажат какво се случва по тази тема. И когато има нещо официално, клубът ще излезе с официална позиция. И последно само да преди да дам думата на Валю Илиев, който между другото заедно с момчетите върши страхотна работа. Топ ниво професионални тренировки. Виждаме резултатите преди по-малко половин година. Тези момчета излежаха оплашени, като излизаха на терена. Сега са като гладиатори. Излизат и мачкат наред. Така ще бъде всяка година. И както каза нашия нов оперативен директор, целта ни е всеки следващ сезон да има промоция. И при първата ни възможност за участие в АГП да се борим с титлата. И ще бъде АГП професионална, не знам как се казва вече. Благодарим на ръководството, на господин Мишев, на господин Мечков, генерал Мечков, който за съжаление има леко физическо неразположение и не може днес да е тук, но продължава да бъде нашия водач, нашата връзка с армията. Продължаваме напред, ще се борим, армейците не се предават. Искаме да кажем на нашите приятели от Люлякова градина, че много са се объркали, ако си мислят, че могат да дойдат в София, да ни вземат базите, да играят с емблемата без да имат право за това и да сменят оранжевия цвят с червено просто така. Сега дайте ми възможност да дам думата на Валентин Илиев като старши треньор да
разкажа за отбора. Как бъдат нещата? Добър ден на всички. Едва ли има нещо по-различно да ви кажа от това, което съм ви казал до сега и с което сте запознати, имам предвид случващото се около отбора. Виждате един млад отбор, един устремен отбор, хора, които искат да се развиват и като футболисти, и като хора. За мен, казал съм го винаги от първия ми ден тук, това беше едно доста така интересно предизвикателство. И не, искам да кажа, че това, което постигат тези момчета, със сигурност, нали, отварям тук една скоба, има още страшно много какво да се желая. Но за краткия период на нещата, които постигат, ние само може така да ги окуражим, да ги аплодираме. И аз лично като техен старши треньор мога само да им благодаря и да им кажа, че се гордея с тях. И това е пътя. Това е пътя, по който трябва да продължат. Независимо дали утре ще бъдат тук или в някой европейски грант, това е пътя и да вярват в себе си, да не спират никога да вярват, защото надявам се първият ден, в който постъпих тук на работа, да е последния, в който ги видях така обезверени. Мисля, че сме тръгнали по един успешен път, един правилен път и се надявам най-вече те да го разбират. Защото в крайна сметка това е най-важното. Каквото и да ми говориме, на каквото и да ги учим, мисля, че тяхното самосъзнание и професионализъм е в случая най-важен, как всеки индивидуално ще се отнесе към работата си. До тук спирам и съм готов да отговоря на вашите въпроси, защото пак ще се повторя едва ли за кратката пауза, която имахме, има какво по-различно да ви кажа от това, което знаете. Така че, ако имате вие някакви въпроси, съм готов да ви отговоря. Аз предам думата да дадем и на Кълен Стефанов, като човек вътре в целия този процес. Така че ще да кажа няколко думи от неговата гледна точка, как стоят нещата. Добър ден на всички. Аз искам да кажа, че между отбора и треньорите има много голямо разбирателство. Тренировъчният план е перфектно изграден за нас. Ние се чувстваме много добре. И бих искал да кажа само, че каквото зависи от нас за издигане на този клуб по-напред, ние ще го дадем. Ние сме готови да дадем максимум от себе си. Защитаваме цветовете на този клуб. Браво. Сега вече въпроси. Аз искам само да допълня, че в потвърждение на това, което казахте за усилената работа и тренировките пред колегите, че за това направихме в 2 часа пресконференцията, иначе обикновено ги правим в някъде 11-12 дни, но поради това, че Ваня Илиев каза, че има дворазови тренировки, именно за това е малко в по-късен за колегите час. Ние благодарим за това, разбирам от вашата страна. Абсолютно, да. И само искам да допълня, че дадохме едни книжки, ако някой няма, ще му дадем след пресконференцията. Там има и малко информация за отбора. Средна възраст на играчите, съотношение, голове на матч, така нататък. Тоест, любопитни факти, които бихте могли да разгледате. Има включително това, съвсем като ви оказваме книжка, която показваме на потенциални спонсори. Ние търсим постоянно варианти за финансиране. В момента се издържаме от членски внос, от продажба на билети, абонаментни карти, VIP карти, от дарения, от продажба на артикули. Но постоянно търсим нови спонсори. Надяваме се в следващата седмица да приключим разговорите с две различни организации, които се надяваме да ни подпомагат. Но чрез вас искаме да отправим апел към всички фенове на ЦСКА из цяла България, които имат желание да се включат, да ни помагат. Това е клуб на феновете. Ние имаме нужда от вас, за да бъдем заедно по-силни и да не позволим български футбол да се случи огромна подмяна, каквато се опитват да ни пропутат от лятото с преоблечения отбор на Ловеч и София. Въпроси, моля. Казвате, че всеки тенгринската е в момента промоция, което означава, че най-вероятно трябва да се намерите стадион, на който да играете. Който да отговаря на определени условия, най-вероятно и трибуни, ако се увеличи фенската маса, трябва да има капацитет. Това
Има ли такъв стадион? В момента имаме преговори с доста неща. Изчакваме, естествено, да видим каква ще е ситуацията и с стадион Българска армия, но имаме варианти, но това, което ни е необходимо в момента и за до година, ще го успеем да го осигурим със сигурност. И започваме, в зависимост от това, какво ще се случва, може да мислим дългосрочен план за изграждането на нещо ново. Нещо ново в София, тъй като в момента Белия е... На този етап не мога да говоря на този въпрос. Нека мислим крачка за крачка. Значи аз само ще добавя, че... които са в момента печелена промоция за В-група и аз ви гарантирам, че ще има къде да играем и тази година, и до година в В-група. Само ще добавя, че оглеждаме в момента два спортни комплекса. Ще направим съответните разчети, ще направим сметка колко ще ни струва да изградим една модерна база. Първо за отбора и за детско-юнишката формация, които смятам да направим. И след това ще дадем специална пресконференция по отношение в момента, който финализираме разговорите. Както каза и Добрин, в момента, който финализираме разговорите по отношение на базата, къде ще се играе, как ще се играе, ще направим специална пресконференция, ще ви покажем това, върху което ще се съсредоточим. Ако успеем да работим правилно, ако успеем да създадем организация, ако покажем на фена в българския, че ние сме чисти, че имаме идеи, се надявам, че ще се увеличи нашата маса, нашите фенове, нашето присъствие. По този начин ще се увеличат нормално инвестициите и евентуалните спонсори, които биха могли да дойдат. Тази връзка, продължима ли темата за тази промоция с тези момчета, може ли? Вярвате ли, че може да гоните промоция до първа лига? Не ги подценяваме, но в крайна сметка видяхме, че Б-група има огромна разлика, така че Аз си позволя да ви прекъсна тук, защото по-скоро въпросът е към мен, а не към него. Така че относно това ще повторя и неговите думи. Ние не можем да знаем сега какво ще се случи след една или след две години. Да, ние имаме една основна цел, която преследваме, но аз съм човек, който преследва целите си поетапно. Не отивам от първото стъпало на последното, просто ми е много трудно да скоча до там. Затова си следвам стълбичката и лека по лека, цел по цел, с много малки цели се стремя да достигна до основната си цел. Не искам да прескачам нещата, мисля, че така е правилно. Такъв начин и стратегия на работа съм си изградил. Или по-скоро този начин и стратегия предпочитам да следвам. Мисля, че е правилен, вярвам в него и мисля, че ще се получи. Тук бих искал да кажа, че докато ще вземем, аз имам абсолютно пълно доверие на Валя. По никакъв начин нито съм се мешал, нито ще му се мешам. И общо взето, моята кореспонденция с него, той от какво има нужда. Така че наистина в това отношение той има абсолютно цялата власт да ръководи и отбора, и състава, и селекцията. И аз да допълня, от страна на сдружението имаме пълно доверие в момчетата. Валю Илиев е легендарен наш капитан, както виждаме, има всички данни да бъде легендарен треньор на ЦСКА. Тук се справя повече от великолепно. Момчетата също подкрепяме отбора и вярваме, че те сами имат силите да си заслужат с този отбор след няколко години да играят професионален футбол в България и да се борят за титул. Не може да знаем как едни млади момчета в половината ни отбор с 17-18 годишни момчета. Мисля, че средната възраст на целия състав е под 20 години, 19,5 някъде. Не знам как ще се развият тези момчета като хора в следващите 5 години, но сме сигурни, че тук имат перфектните условия да се развият оптимално като футболисти. От тях зависи, ние вярваме в тях. Смятаме, че ядрото на отбора, който ще игра професионален футбол в България след няколко години, ще бъде съставено от тези момчета, но в края на краища те са минали след отговорност за своето развитие. Тук имат перфектни условия и възможно най-добрият треньор, който да ги подкрепя в този път. Тъй като основата в вашия проект за феновете преди всичко, измина един полусезон, който борим прекрасни резултати,
може да кажа, че има аргументи да привлича привърженици, но въпреки вашите убеждения и настроения, ясно е, че ситуацията около ЦСКА привърженици се разделиха на две. Как се движи фенската маса на клуба? Вие усещате ли градивно за течение на този полусезон до момента? Само искам да кажа, че феновете на ЦСКА също са разделени поне на три. Има една малка група хора, които са припознали проекта на господин Ганчев и господин Емил Димитров тире Рокманса, а именно обединението между Ловеч и Етрополе. Има една група хора, които учредихме новия клуб, подкрепяме го и се борим той да оцелее, да се развива. Има една огромна група хора, бих казал мнозинството, може би над 90% от феновете на ЦСКА, които още са в траур. Те са в траур, защото нашия клуб беше ликвидиран. И се надявам да ги убедим с работа и с резултати, че ние имаме право да претендираме за наследство на великия ЦСКА, който беше убит. Аз заявих, че нашата стратегия ще бъде да покажем, че ние правим чистия път. Много случаи има, когато дадени отбори са били фалирани, и Рейнджърс, и Парма, и Фиорентина, и се е тръгнал от най-ниското стъпало. Ние избрахме този път, тръгнали сме, но трябва да създадем една организация, трябва да създадем един уют на фена, трябва да създадем един честен футбол да се вижда. Защото дори в момента във Висшата лига сами може да видите, че има изключително малко популярност. Какви са причините за това, не искам да коментирам в момента, но ние сме си направили някакъв анализ, имаме някакви точки, на които се градим и ще се опитаме да ги следваме. Имате ли други въпроси? Не съм отнима въпрос. Имате желание да използвате европейски модели, което е прекрасно. Обикаскате към изграждането на бързо. Имате ли финансовата сигурност и работа подобни проекти? Значи, както Ники спомена преди малко, ние имаме няколко, така да се каже, източници на финансови средства. Това са членския внос, продажбата на абонаментни карти и билети, дарения и от тук идва спонсорството и рекламата. Ние се опитваме да намерим някакви хора, които биха подкрепили именно този чист проект, така че да инвестират своите пари, така че ние да имаме тази сигурност. Не искаме да сме зависими от един човек, какъвто е главно модел в българския футбол, във всеки един отбор, който обикновено тези хора са пък зависими от правителства, от бизнеса им, как отива и така нататък. Колкото повече спонсори успеем да съберем, толкова по-голяма стабилност ще имаме. Затова се опитваме да търсим дългосрочни договори с повече спонсори, на които им предлагаме привлекателни начини за реклама, така че да дойдат на наша страна. Господин Илиев, как да тълкуваме присъствието на Димитър Бербатов на тренировка? Лично за мен и за момчетите това е нещо уникално. Не всеки ден може да тренираш с Димитър Бербатов и се надявам те да го оценят. Един човек, една личност, от която могат да научат много неща. Не само като футболни качества, ами начин на поведение на терена. След края на тренировката начин на поведение извън терена, така че аз лично само единствено мога да благодаря на Господ, така че така се стекаха обстоятелствата и имахме възможността той да участва в нашия тренировъчен процес. Предварително ли се бяхте разбрали той да дойде или? Не сме се разбирали предварително. Това означава ли, че подкрепя вашия проект? Ми чакам всеки момент да го картотекирам. Ще подкрепям проекта. Значи ще играе. Това какво означава? Мисля, че трябва да зададете въпроса на Димитър Бербатов. Аз не съм човека, който ще отговаря от негово име и най-малкото, което мисля, че не би било коректно, ако го направя. Така че аз мога да говоря каква е моята гледна точка, моето мнение и това, че се възхищавам на човека и на футболиста и че му благодаря за това, че той за пореден път под формата на тренировки с нашия отбор дава възможност на младите да погледнат отблизо начина, правилния начин и пътя, по който трябва да се върви. Имате ли
Да задаваме ние въпроси, ако не. Какви са основните ви цели за втората част на сезона? Нещата, над които сте да поработите или промените, подобрите? Със сигурност имаме много неща, които да подобрявам. Не се заблуждавам и както всеки ден казвам и на своите момчета, трябва да сме здраво стъпили на земята и да осъзнаем, че ни чака страшно много работа. Да, направихме доста трудна крачка, първата крачка, както обичаме ние да казваме, но аз така обичам да им казвам винаги в съвлекаването, че лека по лека си вдигаме летвичката и да не позволяваме някой да ни я бутне или ние самите да я спуснем. Затова това е публична тайна, не го криеме, няма и за какво. Ние, нашата цел е да влезем в В група, това ни е основната цел. Ще се стремим да я постигнем, в което аз не се съмнявам и силно вярвам. И с Божията воля силно се надявам, че лятото ще може да се поздравим с успех. Може ли аз да задам един въпрос? Понеже видях, че вие доста съсредоточено гледате книжката, която са ви предоставили, бихте ли ми казали какво ви направи първото впечатление, което така ви... Че има приятен графичен дизайн. Добре, благодаря. Аз мога да взема участие. Сподели с нас. Онзи ден бях на тренировката и още там ви поздравих, че нещата изглеждат професионално и много добре за отбор, който играе в четвърта дивизия. Благодаря. Това нещо го доказва за пореден път. Всичко изглежда добре. И възниква въпроса как е отбор в четвърта дивизия с фенски дарения, с членски внос и така нататък може да се издържа, да се уреди дори тези книжки. Това ми прави впечатление. Мога ли да отговоря за книжките? Отговорете на первата на ЦСКА, които вчера публикуваха една декларация в сайта на ЦСКА София, в която директно казва, че Кирил Мошчиев сети за вашия проект, нарича го Джелил Романската. Кажете за това, кажете освен членски внос и фенове тук давали ли пари, има ли сериозни бизнесмени, които са за вашия проект, изобщо тези неща. Книжката, тя е платена от мен и от още едно момче, което е член на управителния съвет, Явор Мангелов се казва. Мисля, че ни излезе по 200 лева на човек. Направена от наши фенове, безплатно, дизайн, оформлението, текста, снимките също сме си ги правили сами, доколкото знам. Така че благодаря за комплимента, радвам се, че ви хареса как изглежда. Относно финансирането, до тук, ако не се лъжа, най-голям дял в финансирането на клуба имат членските карти и сезонните билети. Защото имаме, както ще видите там, VIP карти, които са на цена 1948 лева. Разбира се, прави сте, целите, които заявяваме, трудно могат да бъдат постигнати без да увеличим значително членската маса, защото благодарение на увеличена членска маса ще можем да привлечем нови спонсори. Относно това, че имало някакви декларации, че се говори как ни подкрепя от този или онзи, лято се споменавате други имена на един конкурентен бизнесмен, един друг известен бизнесмен с инвестиции в хазарта и в други сектори на икономиката. Ние не обръщаме внимание на подобни слухове. Също всеки е добре дошъл да ни подкрепи. Ние бихме приели всеки бизнесмен в България, който е готов да финансира нашия клуб. Стига той да не се казва Гриша Ганчев, Емил Димитров или Юлиан Инджов. Мисля, че е просто. Аз само ще добавя, че една голяма част от парите влязаха благодарение на генерал Иван Мечков от Съюза на парашутистите в запаса, които също ни подкрепиха финансово в началото. Така че не виждам да има някаква драма, тъй като почти всички членове на управителния съвет са извадили едни сериозни пари, когато не достигат и не правят. И в момента, наистина, както казва и Добрин Гьонов, водим разговор с няколко потенциални спонсори, които след като подпишем договора ще ви уведомим, така че няма да има проблем с финансирането на отбора до влизането в В-група, след това ще направим новия бюджет за В-група. И само да допълня, това, че тренираме професионално и че нашите футболисти все повече да приличат на истински професионалисти,
не означава, че им плащаме като на професионалисти. За наше съжаление, надявам се съвсем скоро да може да се позволим да им предложим, да им предложим добри условия, които да отговарят на техните качества, но в момента истината е, че нашия клуб има нужда от финансиране, справяме се за момента, но сме си поставили високи цели и не се притесняваме да ги заявим. Господин Дьонов, искам да попитам, футболката помага ли да ръководството на футболния отбор? В смисъл от това, което имате, какви принципи? Значи, благодарение на футболката съм тук, тъй като успях да покажа на хора, които следят спорта и развитието в клуба, че имам някакви организативни качества и затова бях поканен. Дали ще ми помага, вие сами ще прецените след даден известен период от време. Вие как го чувствате като? Ами много по-трудно е. Футболът изисква много повече неща, така че аз съм млад, ще се уча. Пак ви казах, аз не съм едноличен човек. Веднага успях да си изграда един екип, който ми помага, така че се надявам благодарение на това наистина да имам помощ и да се справя. Не, има предвид, че там има такива джентълменски принципи, дисциплина, чест. Това ще се опитаме да го придадем и на нашия чест, дисциплина, уважение към противника, маниер на поведение. Този маниер на поведение ще го се опитаме да го предадем и в ръководство, и на играчите. Това е моето мнение. Това е моят начин на работа. Други въпроси има ли? Колко пари излиза издръжките на един клуб от областния отбор? Не мога да ви... Това е конфиденциално. Аз мога да ви говоря като член на управителния съвет. Ние ще направим един финансов отчет в края на счетоводната година и ще го представим публично. В момента няма смисъл да обсъждаме сумите, като така или иначе те варират. Аз ви казвам, ние сме клуб с аматьорски статут, който работи професионално. Можете да си представите, че това са две сравнително отдалечени неща. Но ние правим всичко възможно с наличните ресурси да се справим повече от добре. И тези резултати, както виждате, успяват да ни помогнат. Ето убедихме един доказан спортен ръководител, кадър на ЦСКА, да се включи в нашия екип, за което сме много доволни и сме благодарни на Добрин, че прие предизвикателството. Ще видите много скоро какви са нашите разчети. След известно време ще поканим на една пресконференция отново, за да ви разкажем за интересна кампания, която ще направим и там всичко ще бъде изложено даже в екселските таблици, за да може да се вижда съвсем ясно и прозрачно. Но всичко по реда си. Аз тук искам да добавя, значи отново се връщам на това. Всеки фен може да е със собственик. Всеки със собственик е член на клуба. Всеки един човек има, който е член на клуба, има право да знае, да има финансов отчет. Така че абсолютно всеки бих искал да поканя да стане член и да знае всяка една стотинка, която влиза в клуба, как е била изхарчена. Просто искам да кажа, сме далеч от бюджета, който други отбор декларира 7 милиона евро на година. Си кажем как стоят нещата и осъдявам един ден да го достигнем.